The holes are laughing. Yep. The holes are laughing. Yep. The holes are laughing. Just thinking. Дами и господа, здравейте и добре дошли в Пакта. Днес тук съм с този господин Ники Чернов. Здравейте. И сме... Ох, ау! Не знам. Брусли, не знам какво ми да прави, обаче когато ме преплеска. Ти с толкова тежка ватка, че тръгна да падам през пода. Да просто заби по кръст. Да, направо виж, направих и така. Catch me outside, how about that? Catch me outside, how about that? И днес сме тук с една много скамазна идея. Oh. Да направим един скамазен подарък на нашия... А! Чакай, чакай! Чакай! Чук-чук! Може ли да си отворя врата? Без да ме преплескваш. Штоинг! Тук трябва да излъж. Типо? Давай, давай. Тук, тук искаме... Штоинг! Тафана се щупи, виж. Проблеми с електроинсталацията, виж. Штоинг! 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 И днес сме тук с тази скамазна идея. Да направим един подарък на нашия приятел с сървърник Heaven Bull. Муле, муле. Муле. И тук имаме какво? Имаме гравалец. Тук имаме какво? Пешък. И бетон. Бидон. И отсъдите по средата. Става Штоинг. Става Тор. Стор, да. Тор. Не Стор, Тор. Става Стор. Стор. Добре. Ето имаше едни зърнени... Това го речем, не. Имаше едни зърнени... Такова, от сорта на такива царевични пръщици, дето бяха искаш кавал, лачка да кажеш, все едно, искаш кавал. Аз това съм сигурен, че ще го изрежа. Аз не съм сигурен. Или не толкова са. Те е стафарен, биш другото още Штоинг. Ето кафе ви е Штоинг. Е, гледай се така. Штоинг! Штоинг! Това е това. Голям Штоинг се случи. Мутира. Мутира. Штоинга мутира. Оле, ле, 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 мале. Арматурата. Изфръкнам арматурата. Штоинг! И сега, трябва да направим също и с Браун Клес да получим някакво нюанса. Штоинг! И даже имам от светлия клей, който също е light grey клей, който ще е нещо така недосмелено. Е, ще разберете малко повече след малко. Когато стигнем до заветното място на Пранкериньото. Да, днес ще правим Паркериньо. Пранкериньо, Паркериньо. Естествено, лигавнята винаги е добре дошла. Да, сега, нека да отидем към спаун. Штоинг! Штоинг! Държиш лопатата си като някой калашник с моя ресърс пак. Може да направим... Гратата! Тук има някаква тръба започва да се спуска от твоята къща. Абсолютно! Приеха един мой така... проект да направя канализация на Пактмарт. Понеже малко така нямаше къде да посещават нещото моите клиенти. И сега имам разрешение да построя канализация. Но... по-още е, че има къде, но въпросът е, че няма къде да отиде това нещо. Точно! И нямаме канализация на самия гигант на спаун. И затова ще трябва да измислим нещо. И с мен днес тук е архитект Ник Чано, който ме замяра с парчета тръби. И имам една идея. И имам идея какво да направя ето тук. Затова, Никич, ще ме нужна твоята помощ. Да. Имаш ли такива кафе венелости? Кафе с песен? Имам доста от тях.
кафе в песък. Лайка, че си тук до мен. И ще започнем да извършваме един скамаз, защото с теб сме майстори на скамаза. Абсолютно. Скамаз, що ме ние сме. Абсолютно. Ето дойдох с кафе в скамаз. Кафе в скамаз. И така. Сега, идеята ми е тази тръба да прави за влай към нашите конкуренти. Ето тук. Мое време да почнем за воя, или? Да, да, нека почнем за воя. Как обаче правим за вой? Предполагам, ще трябва да направим... Ау! Опа, да пропадам! Падам, пропадам! О, тук искам аз за воя пълен. Аз свърших боковете между другото. Това ли е? Да. Тръба фокус. Фокус тръба. Едно от мен, това е. Мамка му, чакай. Трябва да променя малко самата тръба. О, бой. От тъличка, бай, а? Да, да, да. Ще намалим диаметъра, ще стане фи 50. Тръба цой половина, не може. Три четвърти. Оп. Тук е това фюр, ли? Малко. А, да, да, да. Понеже... Тръбопроводът не е идеален, ще трябва да направя един така лек завой. Става. Става. Ще стане. Главен архитект ни чинал добра тази канализация за абсолютно лежи. Абсолютно, двамата най-добри скамази в пакта ще направят най-доброто архитектурно постижение в този сервер. Абсолютно. Така, прибих се, но това не сте виждали. Прибиване. Прибих са. Прибиване. Аз между другото ще се кача тук горе, за да видя дали има малко клей в този магазин. Леле мале, всичко изглежда толкова пъстро и красиво с този ресурс пак. Така. Всички, които спитат между другото, това е Chroma Hills. Добре, аз ще започвам да изграждам кафевите течности. Добре, добре. Върху покрива на конкурентите. Паралелно с теб. Окей. Не ли добро, гледай? О, бобой! Той тук видях малко материал по земята. Сега ще трябва да отцвете останалия материал в тръбни цветове. Оп! Да. Така, между другото, един друг конкурент започна да ми прави така скамазни номера. Тук от центъра на къща ще капе. Да, да, да. Не знам откъде проектирам. От там, и аз съм направил един номер със този торч. Штоинк! Добре, аз имам достатъчно. О! Какво достатъчно? Аз нямам никакви блоковици. Тежко. О, тук ми ще се случи перфектно. Виж колко идеално се нанася. О, да, между другото. Holy shit. Автентично разстройство. И вече имаме прогрес. О, далече изглежда перфектно, трябва да ти кажа. Има трябва материал. Ще да го погледна отдалече и аз. Штоинк! Виж, отново. Перфектно изглежда от штоинк. О, да, ето тук имаме така вече... материал пътуваш надолу по самата тръба. Но между другото нещо, което забелязах, нещо, което мога да променя, е ето тук самата тръбица. Тъй като изглежда малко странно, мога да добавя нещо или по-точно да махна един блок. И между другото... Тук някой май се напълна повечко, а? Ще кажа. Това е отвратително. Някой има тежко напълване ми се струва. Ако се една ще загазя. Нещо, което искам да променя, както казах, е самата тръба. Ето тук ако махна това нещо, штоинк! И да сложа примерно на блокче, ето така. Тук боравим с кафява материя. Аз правя по-автентично стичането в момента. А, добре. Вливането. Да. Супер. И аз трябва да махна ето тези блоковици ето тук сега. И имам неща, които искам да добавя. Ето тук тези неща. Тя царевички и работи. И не да смелени работи. Могат да бъдат разнообразени с какво? С кварц.
кварц под формата на туалетната хартия. Даже имам малко кварц ето тук. Штоинк! И сега ще направя малко слабовици. И всичко ще стане перфектно. Бум. И при мен всичко е перфектно, че бум. О, всъщност ми трябваха 6 такива работи. Скамас. Бум. Вече имаме стъпала и слабовици. Това е сега много яко, между другото. Мисля, да господин Хилва ще му искаш да яко, ама. Така става. И сега вече най-после би трябвало да имам достатъчна клиентела в Pact Marta. О, бой. Между другото, даже знаеш какво сети? Ето тук. Големия водопад. Лайнопад. Лайнопад, да. Мога да направя едно много интересно нещо тук. Штоинк! Я да видим. И да махна някакво блоковици. О, тук как не се стекло? Това е неавтентично, трябва и тук да има. Тук малко пак напъване има. Напъване. И тук даже имаме част от тръбата. Добре, тук се е случило нещо. Зрив. Зривовица. Тежък метан е избухнал. Метанът като едно от най... един от най-взривоопасните газове направи направо къблемо и... Штойнк! Идеално. Мисля, че е съвършено, няма какво повече. О, да, определено. Даже знаеш какво забелязах току-що? Понеже този новия конкрет блок, която се допре до вода, се втвърдява и така изглежда още по-приясно. Се качиш да горе. Я да видим. О, бой. И между другото, това го правим с цел по-късно да си отворим наш магазин за цветя с всичката тази тора, която ще се образува ето тук. Абсолютно, отваряме го и то, че е най-свежите цветя. Да, възобновяеме ресурси. Да. Някой бивш дюнер ще стане на розичка, перфектно. Днеска дюнер, утре розички, това е. Прогрес. Идеално. Прекрасно. Най-хубавите. Между другото, ела да видиш какво... Виж... Виждаш ли този блок как е наполовина? А, да. Отдолу има фенс. Това не знаех, че може да стане така. Много интересно. Я да видя дали може да го повторя този опит. Направи така. О-о-о-о! И сега, когато имаме те отцветени блокове, тук може да се направи нещо много яко. Виж как подскачат време, гледай. Да, точно. Гличва се. Като жив блок. Всъщност може да се бие. Каргасно. Моделираме Акито 2017. Здравейте, българи! Аз съм Вълчо! И днес ще ви покажа последното причастие на войната! Край! Няма повече! Я мога да го направя после. По-добре, де! Ау! О, човек! Та, мисля, че нашата задача тук е почти завършена. Да оставим тези подаръци на господин Хеван Муле. И между другото можем да направим една розичка отгоре. Да си има. Да. Аз имам ли достатъчно материали? О, почти имам достатъчно материали. Това значи, че ще направим една кратка рекламна пауза и ще се върнем, когато имам достатъчно материали. И, дами и господа, сега сме ес тук и какво ли ще излезе от тръбата? Штуинк! Вау, от Ники Чапиърс. И сега си казахме, ей, какво по-хубаво нещо от това да направим една розичка тук отгоре на всички... на всичкия този хаос, обаче аз наслагам малко туалетна хартия, така, да си има. Да има. Много бяло остана. Като една истинска канализация. Трябва да има всичко. А сега, какво мога да направя за роза? Дикич, предполагам, ще не трябва стабло. Само че откъде да излиза самата роза? Примерно от ето тук. Перфектно. Точно тук ще я доцъкна. Перфекшен. Супер. Давай.
Значи това е... О, това е лайм всъщност. Няма ли да е по-добре да го направя само от грин клей? Нека видим. Да, да, да. От грин е перфектно. Добре. Значи гриновица. И червена имаш ли? Да, имам червена. Червената клейовица е важна. Но тук е кацнал едно майненце. Сега ще знаеш да скулптурирам нещо. Примерно, ето така. Аз ще ходя да наблюдавам от... Ето тук. Штоинк! О, перфектен завой. Така. Да видим сега. Ще опитам да направя нещо подобно на Роза. Не знам как ще получи. Надявам се да е добре. Добре, добре. Това кръг ли? Да. Супер. Еми кръг в Майнкрафт, нали? Е, да. И какво да сложим по средата, между другото? Имаш ли някакъв цветен клей, който да сложим по самата среда? Я да го погледна отдалече. Нямам клей в себе си. О, перфектно е, човече. Да, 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 идеално. Той изникнало. Как се преражда живота? Абсолютно. Еми сложим на лайненце. По средата, да се знае. Да, да, да. Все пак е бил Тор. Да. Или други варианта мога да ти направя един блок. О, да, направи. Ще е яко. Само че ми трябва крафтинг табле. Таблет. Вътре, ако влезеш ето там, влез в този тунел там, на това нещо. А. Добре. В тунела. Да, и надолу, и не се плачи от гърмялките. От пиратите. ТНТ. И после? Скамаз ги оставя там. И после си само надоле. Всъщност там трябва да имаш един крафтинг тейбл. Един крафтинг табилет. Добре, прати на блокче от Iron. Штоинг. Идва блокчето Ирон. Къде си? Тук някакви яйца има. Май сложих твърде много бъдли. Я да видим как се получи това. Добре, добре. Да, не е лошо. Сложи финалния блок. Финалното е. Завърши тази розичка. Да, да, да. Ще се опитам да прелетя от тези тук. Моля, вляза в самата роза. Ох. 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 Аре, да шпром. Ако между другото може да се промъшим от там, ще е много яко. Оу, шит, на половин сърце, леле майко. Станах на половин сърце. Не отсърх. Умря си от Kinetic Energy. Леле, маля, къде ме пусна? Дами и господа, това ще бъде всичко от нашия пранкерионе, стърбирионе и малко лайньоне. Лайнерионе, офлепак. Но това ще е първата пранк. Началото... Но това ще е... Това поставя началото на пранк войните в Лепакт. Но, ако този клип бе харесал, избършете лайк бутона. Също така избършете сабскрайб бутона. И след това ще ви излезе едно кръгче за канала на Никчено. Може да го цъкнете и да направите едно сабскрибирионе. Сабскрибирионе. Сабскриб лик. Сабскриб лик на клип. И с вашето следващия път. Чао!